Здравейте! Съжалявам, че известно време не съм качвала клипчета, но бях на зелено училище и имах много работа покрай завършването на 4-ти клас. Извинете за гърлото ми. Или за гласа ми. Така. Днес темата ще бъде какво си взеха от зеленото училище. Може на някой да не ви е интересно, може на други да ми е интересно, но предлагам да започваме. Така. Нека да се ги изкарам тук първо. Нещата са малко, затова клипчето ще бъде кратко. Ще казвам цените на някой, защото на някой ще знам колко струват. Така, нека да започваме с това всичкото. Първо ще ви покажа да ви се изфукам новия си маникюр. Не става много хубаво, но на мен ми харесва. Важно е какво аз мисля за себе си, а не за вас. Така, първото нещо е тази четка. Ако не видите добре, ето това е зелено. Огледайте много добре. Тази четка струва 2,75. Много е ефтина и от Пловдив в някакъв Евроланд. Там са много скъпи, много ефтини нещата. Така, другото нещо е това, което е на главата ми. Това го взех за 1,85 с пака от Евроланд в Пловдив. И е много хубаво и на мен ми харесва. Следващото нещо е ето тази кутийка, която струва 1,50. И също си я взех от Евроланд в Пловдив за 1,50. Следващото нещо са ето това топче. Което ми е от Велинград. Дали бяхме в Велинград? Да, бяхме в Велинград. И си го пуснах. И ми се падна. Следващото нещо, това в една от момичетата, което спах, го има същото. И много го исках. И пуснах го пуснах паричка на такива топчета и ми се падна топче. Същото топче като на момичета. Следващото нещо е тази пила, която е от някакъв магазин в Велинград, само за 1,50. От двете страни има. Ето тези не са ми нито от Велинград, нито от никъде, но ми са от Ямбол. И последно, но не по-важно, са този лак с тоя. И двата са на Golden Rose, понеже много харесвам марката Golden Rose. Този е бебешко розово, ако се вижда, и е божествена четката му. На мен четката много ми харесва. Капна долу. И ето този бял лак на Golden Rose. Това беше всичко от мен. Харесвайте, коментирайте и до нови да ви харесва. Чао!